Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Фокели 114 с клип, правя giveaway на Minecraft и да. Значи giveaway ще е map, чисто нов, готов и да. Мапа, трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да лайкнете клипа. И като стигнем над 50 subscriber, тогава ще изтегля победителя, дето е победил този мап. На лично съобщение ще се кажа скайпа и разните глупости. И ще му прата мапа и другите неща. Някой да не се сърди, защото ще има още много giveaway, да ни нещо да пише, че не е победил, нещо няма да прави. И да, искам да ви кажа, че ще има още някъде 10 giveaway, много giveaway още. И да, това беше от мен, много да ви хареса клипа и честита ваканция на всички, ето е 4 дена, но е много малка, но нищо. И да, това беше от мен, да ви хареса клипа, записвайте се, да всички успех да победят този мап, много е хубав, аз съм го изпробвал и да, това беше от мен, чао!